Добре, да речем, че така може. Май пак съм много отдолу. Малко с доста лошо качество ще бъде това видео, но да се абстрахираме от този факт, както и от някакъв шум там отзад. Здравейте, аз съм Ади. Малко е накриво. Момент, ще се опитам да го оправя. Чакай, една зелена бутилка отзад ме дразни. Ето ме. Добре, като не си снима от няколко години, така се чувстваш в началото. Все едно е за първи път, но така или иначе тези от вас, които са гледали предните ми видеа, знаят, че те винаги са били така крайно непринудени. Аз като цяло не ги гледам, но от време на време, ако си пусна нещо, си казвам, тук защо изглеждам така? Или защо съм снимала това по този начин? Ужас! Не това е важното, поне според мен. Здравейте! Отново или за първи път за някой от вас. Аз съм Ади, това е моят канал, който е отдавна изоставен, така че не знам дали това видео ще има кой да го гледа. Много пъти започвах да снимам видеа, като си прегледам галерията и виждам всъщност колко много изоставени видеа има, които не са видели бял свят. Но пък реших да пробвам и днес, а какво ще стане вече не знам, но навънка е едно много мрачно и дъждовно време. Аз имам в момента така повече свободно време. Не знам дали е някаква заявка, че се завръщам, защото и това съм го казвала. Но истината е, че каналът си ми липсваше, естествено комуникацията с вас преди всичко и това просто да си снимам различни видеа. Просто винаги съм го правила, защото ми харесва и така като някакво бягство от ежедневието, проблемите, като някакво разнообразие. Благодаря за всички, които са ми писали през този период. Ади, няма ли да качиш ново видео? Липсваш ни, няма ли да има нов влог? Много ви благодаря и се надявам пък да гледате това видео и да ни зарадва. Та накратко, кратката версия. Може би някой от вас да знаят, че работих като учител в едно училище в село Долни Пасарел, което беше един много хубав и щастлив период за мен. Ох, имам много голяма мускулна треска, извинявам се, че съм малко като робокоп. Но да, реално това беше един щастлив период за мен през тези години в училище. Трудно взех решението да напусна и това беше поради различни причини. И лични мои, и в различни обстоятелства. Но тези години там бяха много изграждащи, обогатяващи за мен. До ден днешен, естествено, много мисля за децата от класа ми, поддържам връзка и с тях, и с колеги. Надявам се, че съвсем скоро ще успея да отида да си ги видя, защото това си беше една такава истинска любов, която няма как да не остане и във времето напред. И въпреки че аз самата съм много критична към себе си, смятам наистина, че работих с голяма отдаденост и сърце. Но дойде момент, в който това приключи и започнах да работя с едно момченце с специални потребности. Не мога да разкажа, разбира се, нищо конкретно, защото така, естествено към уважение и от професионална, етична гледна точка към семейството, към детето. Но работих с него с цялата любов, която имам. Една учебна година бяхме заедно. За мен това беше, да, разбира се, предизвикателство, но нещо, което ми даде много и се надявам, че съм била максимално полезна, каквото съм могла съм направила и работих с цялата си любов с това момченце и смятам, че постигнахме доста добри резултати. Но и там в един момент се наложи да приключим нещата. За мен беше много емоционална тази раздяла
и сложи край изобщо на желанието ми да работя с деца поне на този етап. Като не го казвам с нещо негативно, напротив, аз съм получила много любов и много уроци изобщо през всичките години, в които работих с деца. Страшно много ме обогатиха и просто се надявам и аз така да съм дала максимално от себе си. Вярвам, че е така. И изобщо не знаех какво ще правя, но слава Богу, получих възможността да работя тук в това прекрасно студио, което ще ви покажа след мъничко. Това е нашето студио за EMS тренировки, Golden Fit Body Fusion. Тук съм EMS инструктор. Отделно от това водя и тренировките по степ аеробика. Но съм много щастлива, защото превърнах хобито си, любовта си към спорта и в своя професия всъщност. В момента с това се занимавам, това работя. Друго нещо много така важно за мен е това, че Нинито, моето детенце, което вече е много голямо, тръгна на училище, първи клас е. И естествено и за нея и за мен. Това се беше много вълнуващо. Не точно. Аз за първи път влизам в... Да, те нали казаха, че съм в друг клас. Първокласниците в началото не усещат, не знаят точно какво им предстои. Техните вълнения са така едни малко по-неориентирани, но пък аз много добре знаех какво им предстои и много се вълнувах. Слава Богу, съм много щастлива и благодарна, че попаднах в много хубаво училище. Моите наблюдения са такива в 21-во училище. При две прекрасни госпожи. Всъщност съм много впечатлена от базата. Всичко е ремонтирано, коридорите, стаята. Отношението, което виждаме е много добро. Дечицата са прекрасни. Изобщо смятам, че попада на много хубаво място, което на мен ми дава едно много голямо спокойствие. Представям тук с този дълъг разказ, за да не ви отекча прекалено. Ето това е нашето много красиво студио. Това са костюмите, с които се тренира и са така в основата на всичко. Всъщност EMS идва от електромускулна стимулация. В момента костюмите са наобратно и ето тук може да видите местата, в които са разположени диодите, които правят това съкращение на мускула импулса. По принцип, когато се тренира, костюмите се мокрят. Аз сега почвам да ги мокря, защото след малко очаквам клиенти. Когато се тренира, се обличат ето такива трика, които ги даваме тук. И е хубаво, че клиентът реално не трябва да си носи нищо. Даваме кърпа, вода. Ето тук в това помещение правим динамичните тренировки, т.е. наистина се движим, правим различни упражнения с тежести, най-различни, комбинирани, в зависимост от целите и възможностите на клиента. Тук е другото ни помещение, в което правим статичните процедури и статичните тренировки, защото тренировката може да бъде такава, в която вие да се движите, а може и да сте така в полуседнало, легнало положение, като натоварването и резултата, който дава този вид тренировка, е абсолютно идентичен и сходен на динамичната тренировка. Отново се натоварват всички мускули и се постигат много добри резултати. Защото има хора, които предпочитат да дойдат, да се раздвижат наистина, да потренират, наистина да чувстват усещането като в реалната тренировка.
Но пък за други хора статичните тренировки и процедури са по-подходящи за хора, които, например, не са спортували, не са физически активни, за хора, които по една или друга причина се притесняват, за хора, които пък имат някакви травми. И изобщо хубавото тук наистина е, че се тренира индивидуално спрямо нуждите, целите и възможностите на всеки един от клиентите. Като повече информация за всичко това може да получите, разбира се, от мен. Пишете ми, ако имате каквито и да е въпроси, може да дойдете, да видите студиото, да поговорим, да измислим конкретен план, който би работил за вас. И изобщо просто човек е най-важно, знаете, да има желание за това да прави нещо за себе си, желание за някаква промяна. Знам, че за много хора това да стартират е трудно по една или друга причина, поради забързаното ежедневие или поради просто някакви психологически бариери, които имат, или просто поради липса на някаква такава мотивация. Но абсолютно сигурно е, че когато човек започне да се движи, започва да се чувства така малко по-добре, да вижда някакви резултати и това му дава така един друг стимул. Въпросът е просто да задейства колелото. Като наистина едно от големите предимства е, че тренировката е само 20 минути. За много хора това е огромен плюс. И въпреки това за тези 20 минути наистина се активизират всички мускули, забърза се метаболизма, цялото тяло се тонизира. Изобщо тези 20 минути буквално се равняват на час и половина интензивна тренировка в фитнес. Това е, аз започвам да си подготвям тук нещата, костюмите, защото след малко очаквам първата си клиентка за днеска. И така след това тренировките буквално са една след друга днес, което е супер. Винаги петъците, между другото, са най-пълни. Не знам, явно в пет хора се чувстват мотивирани, искат да завършат седмицата и с едно сериозно физическо натоварване, да знаят, че са направили нещо и за себе си и после да не им е гузно събота и неделя, като си почиват. Така че, да, очакват доста тренировки днес, но за мен това е супер. Всички хора, които идват, са много готини. Аз, знаете, съм така много общителен човек и това супер много ме зарежда. Така че, хайде до след малко. Намираме се в центъра на София, срещу Мол София на Стамболийски се намира залата. Ето ми и мен. Ето тук това помещение е много хубаво, защото е много подходящо за вашите дечица да дойдат също с вас на тренировка, ако няма, например, на кого да ги оставите, което е много така често срещано при ангажираните и работещи майки. Те могат да се занимават ето тук, също да си подскачат, да се тренират с нещо, да си играят, да си рисуват. Като ние ето тук ще скачаме на всички от тези хубави степ платформи. За първи път тренирах аеробика, още когато учих в Благоевград, в Югозападният университет, което е било преди вече не помня колко много години. Но от университета трябваше да ходим на спорт. Аз избрах аеробика и още тогава се влюбих в нея. След което, когато се прехвърлих в Софийският университет, продължих да ходя на аеробика на стадион Академик и дори се явих тогава на едно състезание, като просто не съм очаквала естествено нищо, но взех, че спечелих всъщност това състезание и не че е нещо вау, но за мен самата от тогава много силно в мен остана това чувство и желание, че някой ден аз искам да се занимавам по-активно и по-сериозно с това. Това е моето, наистина още от тогава го знам, но се минаха едни немалко години, в които живота ме завъртява в най-различни посоки. Но въпреки това, тази моя мечта винаги си е била някъде ето тук. А пък аз съм човек, който по принцип, когато иска нещо, смятам, че го прави. Именно заради това, може би вече човек, като ми погледне автобиографията и вижда, че съм работила и съм се захващала с не едно и две неща. Но това е не защото съм несериозна, а защото
Винаги съм вярвала, че човек, когато иска нещо, трябва да го прави, че ако нещо така те гложи отвътре и искаш да го пробваш, трябва да го пробваш, за да разбереш дали е твоето или не е твоето. Така че, накратко, това е цялата история. Просто ви я разказвам, защото е нещо пък сега съвсем ново за тези, които ме познават, но всъщност колкото е ново, толкова е и отлежало в мен самата. Така че ще очаквам всички, които искат да тренираме заедно тук в Quick Fit. Тук ви оставям координати. Уж накратко, не беше много накратко, но знаете, че при мен не е много лесно да са нещата накратко. Този влог така доста статичен се получи, едно голямо говорене, но пък просто иска да ви споделя къде съм в момента, какво правя, след като, както вече стана ясно, се случиха различни промени. Ще го завърша направо с това, че отивам сега да взема Нини от училище, да я закарам в Левски. За първи път ще се гледат само двамата с моя баща, нейния дядо, която тя първите години така доста избягваше по някакъв начин, но сега са си голяма партия. И за първи път остават само двамата, защото ние с мама отиваме на концерт на Веселин Маринов, но понеже сега трябва да прекуса цяла София в най-големите задръствания, направо изключвам камерата, ще видим дали може да ви снимам малко от самия концерт, дали е удобно и направо скоро завършвам и този влог и следващите ще бъдат така по-динамични и по-разнообразни, обещавам, но пак казвам, просто иска да ви разкажа така малко повече за мен, какво просто правя в момента и къде се изгубих. След какво бих бил дърво без горе, без хляб и сол, без слънце и вода, почващ от чуждите цвета, огромен, познам от вятъра, пронизал есента. Хайде! Аз знам, Българио, аз знам, че друга няма като те. На колене ти застанала ти в този свят и в теб се кълне. Сутрешните софийски задръствания в посока училище. Закъсняваме. Тук сме на Подуй. На Нини най-любимата играчка. Цял живот. Приключваме този влог, да, с Нинито по път за училище. Вчера концертът беше уникален, просто уникален, Веселин Маринов. Вече съм аз от големите фенове и до година пак ще отида на концерт, защото човека пее невероятно. Просто със сигурност това е един от най-добрите гласове в България, даже може би най-добрия за мен. Не е вярно. На световно ниво. Как не е вярно, Нини? Не се изказвай така, изобщо ти не знаеш. Твоята най. Моят ли? Да, но казвам за гласови певчески възможности. Иначе на мама всичко е най-хубаво, нали? Но да, концертът беше наистина невероятен. Веселин Маринов е абсолютно невероятен. Създава уникална енергия и просто като човек е наистина страхотен. И така, пътуваме към училище, казваме чао в този влог. Ето, пускаме зелен светофар. Чао и ще се видим скоро пак. Обещавам! И пропуснах да ви кажа само едно. Знаете, ако това видео ви е харесало, не никакво. Дайте по един палец нагоре. Абонирайте се за канала ми. И се надявам, че съм зарадвала всички тези от вас, които чакаха да има ново видео. Така че, чао. Привет! Това е приветко. Привет от приветко, довиждане.